И пак е лято, пак си с мен, край звездия блестящ разкош, луна, море и спрямо време, поредната безумна нощ. Изпомних си мига прекрасен, прошепнах всичко е любов, животът лято, то е страстно, а лято целия живот. И сега, лятото, сезон на любовта, сезон през който лесно казвам да, да, да. Лятото, сезон на любовта, случват се най-сладките неща. Лятото, сезон на любовта, сезон през който лесно казвам да, да, да. Лятото, сезон на любовта, случват се най-сладките неща. Брави, прекрасни сте! Много сладки! Уви, сезоните са много, настъпва бързо есента и спираме да си говорим през зимата за любовта. Пристига пролетта с надежда нова и се събуждаме от сън в очакване на лятна нежност, която вече е навън. И сега! Лятото, сезон на любовта, сезон през който лесно казвам да, да, да. Лятото, сезон на любовта, случват се най-сладките неща. Лятото, сезон на любовта, сезон през който лесно казвам да, да, да. Лятото, сезон на любовта, случват се най-сладките неща. Прекрасно лятно настроение е днешния ден. Лятото, сезон на любовта, сезон през който лесно казвам да, да, да. Лятото, сезон на любовта, случват се най-сладките неща. Лятото, сезон на любовта, сезон през който лесно казвам да, да, да. Лятото, сезон на любовта, случват се най-сладките неща. Чудесни сте! Благодаря ви за помощта, прекрасни! И искам накрая да изпея една песен, която аз много обичам, защото аз съм голям оптимист. Песента се нарича Розов свят. Но нашия свят около нас наистина може да бъде розов, когато няма никакви такива нещастни случаи по пътищата. А за това, малки, скъпи приятелчета, добре си научете урока и бъдете много внимателни, за да няма вече случаи такива като с сладката си Яна. Така че нека тази песен да я посветиме специално на нея. Розов свят за всички вас и бъдете бдителни и внимателни много. Хайде, продължаваме с танците. Защо не може снегът да не е леден и небето да не е като на кино синьо? Ак защо не може дъждът да не е мокър, слънцето горещо? Ак защо не може? Аз да не обичам, ак защо не може? Как да не обичам аз, що се влюбвам всеки час и изгарям суда стран, всичко край мен.
Прекрасни сте, деца! Защо не може нощта да не е черна и морето да не е зелено и солено? Защо не може любов да не е сладка, роза без ботвите? Защо не може? Аз да не обичам, защо не може? Как да не обичам аз, щом се влюбвам всеки час и изгарям с луда страст всичко край мен? Нямам нужда от компас, за да те открия аз и съвсем в мой капас падаш племен. Спри до мен и ме погледни, спри до мен и ме целуни. Танцавуй, да се завъртим, розов свят да си построим. Как да не обичам аз, щом се влюбвам всеки час и изгарям с луда страст всичко край мен? Нямам нужда от компас, за да те открия аз и съвсем в мой капас падаш племен. Спри до мен и ме погледни, спри до мен и ме целуни. Танцавуй, да се завъртим, розов свят да си построим. Спри до мен и ме погледни, спри до мен и ме целуни. Танцавуй, да се завъртим, розов свят да си построим. Розов свят да си построим. Прекрасни сте, много ви благодаря. Нека да успеем да си построим нашия красив и розов свят. И така, стига станциите и песните, сега е отново време за учене и за уроци. Оставам микрофона в нашите помощници, които сега ще продължат да ви изпитват. Благодаря ви още веднъж за вниманието. След песните емоционални и чудесни продължаваме с въпросите по път на безопасност. За някои трудни, а за други забавни, приятни и лесни. Очакваме още едно дете за участието в нашата учебно-възпитателна игра. А въпросът звучи така. Опасно ли е внезапното изкачване на платното за движение? А. Да, опасно е. Възможен е тежък пътен инцидент. Или Б. Не е опасно. Да видим и твоя отговор. Верният отговор е А. Крие голяма опасност. Никога не изкачвайте внезапно на платното за движение. Всезнайко своето задължение отговорно изпълнява. А нашата забавна игра със следващия участник продължава. Виждам, че вече всичко е готово и нашето дете очаква с нетърпение веселото столично си парче въпроса за пътна безопасност да прочете отново. Опасно ли е прескачането на мантинелите и парапетните заграждения? А. Да, опасно е. Или Б. Не е опасно. Ще чуем ли отговор отличен от нашия участник, красив и много симпатичен? Верният отговор е А. Опасно е прескачането на мантинелите и парапетните заграждения. Никога не го правете. Награда и за теб, а ние продължаваме напред. Очакваме още едно дете с усмихнато и весело лице. А сега въпросът звучи така. Какво означава жълтата мигаща светлина на светофара? А. Преминаването през кръстовището да става с повишено внимание. Или Б. Светофарът е повреден. Очакваме твой отговор, какво гласи, ако трябва малко помислим. Благодаря! Верният отговор е А. Преминаването през кръстовището да става с повишено внимание. И ние с повишено внимание, научавайки основните
За миг ще спрем и на Боби Шоу веднага път ще дадем. Аплодисменти за Боби Шоу! Добър ден и здравейте на всички малки съзъркоси и съзори. Я отговорете всички. Обичате ли фокусите? А тази година бяхте ли добрички? Започва нашето магично шоу, посветено на безопасността на движението. Ние фокусистите обичаме да представяме фокуси, чудеса и вълшебства и рядко разкриваме своята тайна. Обаче, днес, уважаеми родители, обръщам се към вас и вие, скъпи мили деца, искам да чуете една много голяма тайна, която паза повече от 38 години. Най-дългият спектакъл като времетраене в годините е Фантома на операта, който се представя на най-голямата сцена в света на Бродуей 35 години. След него е мюзикълът Чикаго, който се представя 32 години. А спектакълът, който гледате днес тук, е създаден преди 38 години от господин Симеон Симов. Аплодисменти за него! Аплодисменти! И този спектакъл, малки приятели, е посветен на всички вас, на безопасността на движението. Трябва да бъдем много внимателни, да поощряваме, да укоряваме нашите родители, да им казваме така не бива. Нали така? Защото животът е само един. А сега аз бързам да направя нещо. Така, искам да попитам, тук видях едно момиче с една прекрасна рокличка. Заповядай. Така, сега ще избера един кавалер. Ето го и него. Хайде, Мончо! Вашите аплодисменти за моята уникална малка принцеса София. София, браво! И невероятния Боби. Боби Шоу Джуниор, аплодисменти! Леле, как ти отива, като гледам, послуш козата си ми удрала. Смешно, нали? Така, чакайте. След малко ние ще се смееме. Аз искам първото нещо, което да направя. Това е да дам подаръците на моите асистенти. Така, надявам се всичко е точно. Всичко е точно, но няма паричките. Къде са ти паричките? Някой ги е свил. Всичките. И сега какво? Чакайте, какъв фокус съм аз? Чудо аз ще сторя тук за вас. Ето, Боби Шоу обича да си плаща. Ето ти една стотачка, който днес печели ти, Бобчо, без дори да бачкаш. Чакайте. Вие мислите, че няма да правят фокуси. Ще правите отгоре и още как. А сега искам да ви попитам малки мои сладки момчета и момичета. В ръката си имам едно малко въженце, едно дълго въже и едно средно въженце. Така, сега ще ви изпитвам, аз ще се опитам да ви събудя, а вие трябва да ми дадете верния отговор. Ако завършим пред вашите очи, малкото въже за голямото, искам да ви попитам, колко въжета имаме? Някой казва 3, това също може да бъде верен отговор, други казват 2. Добре, бързо споро ще решим. Ако завържеме и средното въже пред вашите очи за... Чакайте малко, да попитам София. София, искам пред всички да кажеш колко въжета имаме. Точно така! Имаме едно цяло дълго въже, което се състои от 3 завързани. А сега... Чакайте. Ти как се казваш? Теодор. Те не вика. Абе, бате, баби. Като си такъв голем фокусник, моля да направиш това въже, да стане цяло. Разбира се, Теди. Мога, взимам си възела, хващам го. Той вече изчезва и вече имаме едно. Така ще да кажа и аз, ако бях седнал на твоето място. Аз сега искам да покажа на всички вас. Какво ни остана? Останаха ли 2 въжета? Едно дълго, много дълго и едно средно въже. А както всички знаем, всяко въже има начало, има и край. Но има, ако има едно въже, имаме 2 края. Ако има 2 въжета, имаме 4 края. Но Теди, къде видяхте вие тия 4 края? Защото сега е изцяло дълго въже. Благодаря ви за аплодисментите. Искате ли още? Елате утре.
Или сега да продължаваме. Добре. Сега искам да помоля на сцената тази прекрасна малка принцеса, която носи звучното име. Валерия. Валерия. Ти гледаш 4 очи, Валерия. Сега, ако имаме едно мъже, което има 2 края, стиснем единия край в лявата ръка. За мен, Валерия, духни, на мен не е проблем с кой в десната ръка. Ако стиснем другия край, Валерия, ще ти дам единия на тебе, а другия ще ги дам на твоята приятелка. Станете, опънете въжето, покажете, че е цяло. Готово ли? Така. А сега дойде дългоочаквания момент. И така, готови ли си? Аплодисменти за моите прекрасни асистенти. Пускай сега. Внимание! Валерия, ти трябва да вземеш единия край на въжето. На единия край, а другия ще го дам, как се казваш? На Даничка. Валерия, какво направи ти? Станах за смях пред вас. Ето, сега имам едно въже без начало и край. Едно безкрайно въже. Геврек, кръг. Или както си иска да го наречем. Сега поставям тези 2 края. И само магично движение имаме едно въже с 2 края, а този фокус не вижда края. Благодаря ви за аплодисментите! А някой си мисли, че аз съм си забравил асистентите тук. Не, напротив. Нищо не съм забравил. Боби Шоу никога не забравя. Чакайте, както не забравя добрия дядо Коледа. Какво каза дядо Коледа, като дойде на Коледа? Какво каза така? Здравейте, дечи са добрички! Събрали сте се всички. Я познайте. Кой съм аз? Какъв дядо Коледа? Аз съм